Лечебната сила на вярата. Когато е болен, човек търси най-доброто и най-ефикасното лекарство. Вярата в един любящ Бог има неоспорима лечебна сила. Исус разкрива тази сила чрез чудесата, които върши. Чрез вяра слепи проглеждат, куци прохождат и мъртви биват възкресени. Днес много проучвания потвърждават благотворното влияние на вярата върху имунитета и оздравителния процес. Откъде да си купим това лекарство? То е дар от Бога и нашите усилия трябва да са насочени към това да стигнем до дарителя. Молитвата е ключът в ръката на вярата, който отключва небесните благословения. Чрез вяра в Божията любов можем да победим страховете си, да се справим с трудностите и да погледнем към вечността с надежда отвъд смъртта. Твоята вяра може да те изцели. Бог те очаква още днес.